Клуб Девелчанка съществува от 7 години. Започва с 10 жени, но постепенно с годините членовете намаляват. Въпреки това останалите дами успяват да продължат дейността. Петя е част от клуба още от самото му създаване. Едно от нещата, които последно е направила и ще представи на предстоящият празник на Самоводската чаршия, е плетенето с вестници. С тая техника мога да се правят безкрайно много неща. Правила съм дори и табуретки, които ги ползвам вече 5-та година. Плетени с вестници. Вестника се нарязва на ленти, които се навиват на тръбички, обработват се с грунт и се боядисват и започва самото плетене. То е стил като старите кушничари, само че не с върбови клонки, а с вестници. Дамите от клуб Девелчанка предават своите умения и знания и на децата от града и споделят, че те пък от своя страна ги вдъхновяват за нови идеи. Провокиране и ние да се усъвършенстваме и да им показваме нови неща, които те имат желание да научат. Ние също учим нови неща. Това, което ние изработваме, ние се стремим да не се повтаря. Да провокираме да не е нещо направено с скъпи материали, а това, което човек в ежедневието може да го докосне и да го види, и ние с тези материали да направим красиви неща. Със събраните средства от предстоящите изяви на клуба, дамите смятат да подпомогнат и деца в нужда.